Kdo jste stezatelí? Možný teft umovili za dvížvaní od voda. Farovete svetě, repno dvigateli, motory ty spav od voda. Те са шампиони на скоростта, вижте парата! Стартират, те са бързи! Устремяват се като вятър към финала! И това не е всичко! Резервуарът отново се пълни с вода! H2O състезатели! Истинска мощ! Мощта на водата!